И хубаво сме седнали, само да си поговорим и за еврото. Да, това ни е новата валута, която вече от 2026 година влиза. Имаше за, имаше против. То винаги имало хора, дето са за и против, каквото и да било. Сега това все пак трябва да има два отбора. Така Левски е. и ЦСКА. Верно е. Винаги е било така. Верно е, че има два отбора. Ами, по мои впечатления, и монетите, и банкнотите на евровалутата са много по-достъпни, отколкото българските, за съжаление. Нали, на българските имаше едни триъгълничета и кръгчета и други такива, които аз така и не успях да намеря някой, който като пипне банкнота да може да ми каже това колко пари са. Не знам, вие срещали ли сте такъв човек, но Аз лично не се научих. нали? Те не се усещаха. Може би като са чисто нови, евентуално се усещали, но не знам. Защото те са само няколко точици, фигурки, манички и като се измачка не си банкнота. махнах кафето, много се извинявам. Нищо да е. На здраве. Ето, махнах го, вече няма кафе, извинете за кафето. Така, няколко точици на банкнотата, тя като се измачка и много трудно може да се напипа. Така че тези знаци, които бяха на нашите банкноти, не вършиха работа. Бяха чисто харчене на пари, защото те все пак са оскъпили производството на банкноти. Може би да, с някаква. И едно лице запред аудиторията, нали, пред хората, че има нещо за хората с зрителни увреждания, но то де-факто беше почти нищо. Жълта линия, която води до стената. Ако ти трябва стена да си намериш. Вижте, много често тия неща са, защото хората не са се консултирали достатъчно с такива като нас, незрящи. Става въпрос да се правят неща за незрящите. Те го правят с добра воля или защото някоя директива, закон, правилник ги кара, ги принуждава, но то е колкото да мине нещото, айде номера да не казвам, че не е красиво, обаче когато не се допитват хората, които правят такива неща до съответната група, и затова става така. Едва ли са го направили нарочно, просто не са се постарали. Може би ще е полезно, ако кажем, те повечето хора вероятно вече са го разбрали това, но нека да кажем, че банкнотите са различни по размер, слава богу, не са като доларите, които са еднакви. Да. Колкото е по-голяма банкнотата, толкова по-голяма е номиналната й стойност, като всички евробанкноти имат отстрани една релефна ивица, която много лесно се напипва, или поне за сега се напипва на тези чисто нови банкноти, които са ни докарали с не знам си колко тира били достигнали до България с евробанкноти. Напипват се, между другото, аз попаднах на 5 евро, така доста използвана банкнота. И пак се напипва. И пак се напипва. Малко повече трябва да се постараеш, нали, за да ги усетиш. Не е просто така, като докоснеш банкнотата и да се усети. С помощта на тази релефна ивица, всъщност ние можем да разберем стойността на банкнотата, като при 5 евро линията е цяла, при 10 има едно прекъсване в средата, при 20 е двойно прекъсване, следващата банкнота е 50, където отново е цяла, но тази банкнота пък е много по-голяма от 5 евро, така че трудно може да сбъргаш 5 с 50. На 100 отново има едно прекъсване в средата. Както при 10. Да, но там банкнотата е още по-голяма. Има 10 прекъсвания. На 200 са 500 евро мисля, че вече излиза от... На 200 са 2, разбира се, 500 евро мисля, че излиза от обращението. Между другото, ти каза, че ги има на всички банкноти този релеф в двата края. Това е една ивица, релефна, като малки, много миниатюрни точици и при напипване... На шевица прилича. На шевица, да. Много шеф, един шеф. Да. И в двата края на лицевата част е това на банкнотата, нали така? По двете къси линии в По двете къси линии в края. Старата партида, която мисля, че беше 2014, поправете ме сега да не подведем някой, но има една стара партида от банкноти, които нямат това нещо. Това също трябва да го имаме предвид. Те още ли са в обращение обаче, тия банкноти от 2014? Те са в обращение, да. Но аз пък си спомням, че казаха до 2002, ако не се лъжа. 2002 ли беше? 2002, да.
Тогава са тези старите купюри и от 2002 насам вече тази релефна ивица на късата страна на банкнотите си я има. Да, да. Да не бъркам годината, но нещо ми се върти 2002. Това едва ли е най-важното, но просто да се знае. Че... Аз срещнах такава банкнота от 20 евро, която изглеждаше много новичка и така на пипане се усеща, нямаше ги тези релефните ивици в краищата и на пипане се усеща малко като нашите банкноти. Някой във Франция или в Брюксел е разправил дюшека и извадил 20 годишна банкнота. Изкарал. Не миришеше на нафталин. Но въпросът е, че това по-скоро ще бъде изключение за напред. Изключение, да. Как бяха казали, че те ги събират тези банкноти от банките и не ги връщат обратно в обращение, но те са си в обращение и би трябвало да не ги взимат. И същото нещо за банкнотите, на които са изтрити тези релефни черти, вече се води като негодна банкнотата и съответно може да се върне в БНБ и тя бива унищожавана и съответно... И тя подменят я за новата. Но това е един от критериите, нали, за негодна банкнота вече. Добре, много добре решен въпроса с монетите също така. Аз с българските пари имах проблем да различавам 10, 20 и 50 стотинки. Ако е само една монета, съм се чудил това 10 ли си или са 20 примерно, или дали са 20 и 50, защото бяха сравнително близки по размери с еднаква гръпа вина отстрани по ръба. Нека кажем, че няма смисъл да се опитвате пипайки да разберете цифрата, защото ръба на всяка монета е различен и всъщност по този начин с нокът, като миете по ръбчето, много бързо разбирате дали са 10, 20, 50 и така нататък. Много хора от незрящите са свикнали, които имат по-добра сензитивност на пръстите, добрите брайлисти, да кажем, са свикнали от нашите монети, българските, да напипват къде е цифричката. Да. Аз съм един от тях. Да. Така е беше неудобно. Недялко е един от тях. Аз опитвах, но повече съм гледал ръба и размера. Сравнявам монетите. Хората, които са свикнали да напипват така нашите монети, да търсят цифрата, при нашите монети беше по-отчетлив цифрата, числото и се усещаш по-добре. На 20, на 10. Хората, които имат по-добра сензитивност. При еврото ми се струва, че не е така и отзивите, които чух от хора, които като Недялко, които така търсят, по-трудно откриват цифрата. И за това, може би тук при тези хора ще има някакъв момент на адаптация да усетят, да свикнат да усещат ръба и да гледат ръба на монетите. Но те са, наистина, на мен ми харесва как са направени. Прилича много, че е мислено точно в тази посока на изрящите хора да ги разпознават, като може да кажем как изглежда ръба. Нека само преди това искам да обърна внимание, значи 1, 2 и 5 са гладки отстрани и тях можете да ги различите или пипайки надписа или съответно по размера. Но 10, 20 и 50 са назъбени, също както при българските 10, 20 и 50 са назъбени, само че назъбването на евромонетите, които пак се казват стотинки, което е много объркващо според мен, защото едното и другото са стотинки, но евростотинките са с по-едро назъбване и очевидно там просто зъбците са по-големи по ръба и самия ръб някак си е удебелен странично, докато при българските монети зъбчето е по-ситно и са по-еднакви. 50 цента са по-големи от 1 евро, те са на размер между 1 и 2 евро и това според мен е много добре, защото по този начин въобще не мога да избъркаш с 20 цента, няма как. И с 10 също. 10 са малки. Така, 10 са малки и са с цяло назъбване от край до край. Същото важи и за 50, които обаче са много големи. И самото назъбване, зъбчетата по ръба на монетите на 10 и на 50 са едри. Едри, те се усещат доста по-едри, отколкото са останалите. Да. Монетата от 20 е само с няколко прореза, те са 8 на брой, ако не се лъжа, и между тях е гладко.
и тя много лесно се разпознава, когато човек веднъж свикне с нея, така че няма как да объркате 10 и 20, също както 20 и 50 не може да стане. 20 е много симпатична монетка. 20 е много симпатична монетка. Следващото по размер е еврото, монетата от 1 евро, която там, нали, се редуват гладко на зъбено. С ситни зъбци. С ситни зъбци. Прилича малко на нашето левче. Много прилича на нашето левче. Всъщност това са, може би, най-близките монети. И следващото по размер са 50 цента и най-големи са 2 евро. 2 евро, които също са с ситни зъбци. Тоест, като напипаме монета с ситни зъбци, тя е или 1 или 2 евро. И за да ги различим, разликата между 1 и 2 евро? 1 евро е по-малко и има прекъсвания. Тоест, гладка част, ситни зъбци, гладка част, ситни зъбци. Докато 2 евро си е само с ситни зъбци, обиколено е по цялата периферия. Точно няма така. гладка част по ръба. Не можем да го объркаме с 1 евро, не можем да го объркаме и с 50 цента, защото те са с много по-едри зъбци. Много по-едри зъбци, да. И цифрите са доста по-релефни. И На едно и цифрите две. са доста На 1 и 2 се по-релефни. Да. усещат. Малко беше трудно този януари месец с това пазаруване в двете валути. Кога ти връщат евро, кога ти връщат стотинки. При мен не стана някакъв ужас. Не знам вие как се чувствахте. Беше ми много трудно това. Ами те на доста места питаха в лева или в евро. Да. И лошото е обаче, както каза ти, че когато ти връщат, казват, ето ти еди си колко евро. Ти не можеш да смяташ на секунда, нали, с тази малка разлика, която я има между лев и евро, и се доверяваш общо взето. Да. И най-гадното може би е, ако между еврото мине някоя стотинка, защото на 2 пъти засяках такова нещо. Но най-хубавото пък е, че е само един месец, той вече е към край. Той вече почти мина, пък и в крайна сметка става въпрос за някоя стотинка, т.е. и да сме изгубили нещо не е чак... Не е толкова страшно. Не е чак такава сума, според мен си струва, защото тези нови пари са по-достъпни и са по-удобни за ползване. Чисто като банкноти, като монети. Като банкноти, като монети, да, като изработка, според мен са така по-добре са измислени от към достъпност за хора с нарушено зрение. Да. Добре, малко имате ли нещо да добавиме към това? Какво да добавиме? Да кажем това, че ни практически както е влязъл валутния борд, сме си, така да се каже, към еврото. Закопчани към еврото, така ли? Сега го официализираха това нещо и така. Но поне като пътуваме някъде, няма да сменяме пари. Да. Ако искате да направим едно съвсем кратко обобщение на монети, банкноти, че по-лесно се запомня така, докато ние в разговора ги казахме, но така човек трябва много да мели. А иначе казваш, нали, монетите с ръбче така, банкноти с ръбче така. 1, 2 и 5 са гладки отстрани, 10 и 50 са с едро назъбване, 20 е само с 8 прореза по ръба си, 1 евро е с редуващо се гладко и ситно назъбено, 50 цента са доста големи, по-големи от 1 евро с едро назъбване и 2 евро са с ситно назъбване по целия си край. Без прекъсване. Без прекъсване. Това е. Извинявай, ще прекъснах, може сега да си продължиш. С банкомати. Дай да прелеем сега разговора. Ако искате да прелеем малко разговора по посока, защото ние говорим за банкноти и за монети, но едно изключително удобно нещо за незрящия човек е плащането с карта, където и да е. Стига то да е възможно, разбира се. Да, стига то да е възможно, защото може да срещнем няколко спънки и да преминем към това какви са препятствията при ползване на карта от незрящите хора и какво може да се направи. Защото има неща, които може да се направят. И така.
Ами препятствие номер едно е къде е посттерминала. Това обикновено ни помагат за тая работа. Казвате, Много тук, често. тук, момченце, тук, Да, не там, тук. Като се пресегнеш и бутнеш дъвките и бомбонките. И... Не, шега, в смисъл, повечето хора вече са свикнали и като видят бастуна се сещат, че трябва да Ма ти помогнат. така може да пипнеш и продавачка, да нали сещаш? Можеш. Което може да е за предпочитане. Какви продавачки? На някои места. Да. Карта, да, въпреки че има и ситуация, в която наистина, за да ми помогнат, аз се присягам с картата, те ми я дръпват от ръката, допирате до посттерминал и ми я връщат. И ти връща друга карта. Което... По-пълна. Ако е по-пълна, ще съм доволен, само да знам кода там, пин код. И като казахме пин кода, да кажем две думи за... Ако искате, срещали ли сте такива посттерминали, които приличат на смартфон? Да, тъч екран на посттерминал, това все по-често вече се среща и е много неприятно, за съжаление. И тогава има само един изход и той е да се предадеш и да си кажеш пина и човека да ти го въведе. И да е съгласен да ти слуша пина. Чакай сега, не, преди това трябва да кажем, ако има копчета на посттерминала, петицата е с пъпка, стандартно, горе вляво от нея е 1, долу вдясно е 9, по средата долу 0 и най-долу най-вдясно би трябвало да е ентера, т.е. след като си въведете пина, ако натиснете долу вдясно крайното копче, би трябвало да стане. Да, не съм срещал друг модел Да стане транзакция си. Да приеме пин-кода. Да приеме пин-кода. Клавиатурата е като на телефон с копчета. Да. Ако въведете грешен пин, тогава със сигурност трябва отново да въведете картата, да я дадете и тогава със сигурност ще трябва пак пин. Вече няма. Аз като сбъркам пина, защото ми се е случвало, сбъркам пин-кода и направо си казвам на продавачката, сбърках пин-кода и подавам устройството. Много често ми го дават в ръка, което за мен е най-добре. Да не го търся някъде по маса, по тезгяха, някъде в някои вериги са закачени на едно много симпатично въртящо такова нещо, което стои стабилно и е удобно, но сякаш по-е удобно за хора, които пак виждат, защото то се намества срещу тях като пулт, но е под такъв ъгъл, че по-скоро да го гледаш, а не да работиш. Виж, той има и нещо такова. Има хора, които искат да се скрият, когато пишат пина, т.е. никой отнаоколо да не може да види какъв им е пина. Защото всъщност това означава, че ако някой после те набие и ти вземе картата, ще може да изкочи по-лесно. То в тази ситуация трябва да си криеш пина. Но да, това е по-рядко. Какво правим, когато обаче тия терминали са с тъч екран? Освен да помолиме продавача той да въведе, всъщност ние друг ход нямаме. Никакъв. Нямаме. Да. Между другото, преди няколко години от фирма Май после се казваше, ние можем да си я кажем. Защо я казвам? Защото един от техните служители, който се занимава с разработката на техните терминали, се свърза с нас тук в ЦСРИ, Светлина, и поиска съвети как биха могли да накарат тези точно посттерминали да бъдат достъпни за незрящи хора. Ние дадохме насоки, написахме разни опътвания, изпратихме по имейла, проведохме разговор, аз лично говорих с този човек няколко пъти. Той беше така ентусиазиран, но то няколко години, казвам, то може би беше по време на COVID-а, така че сигурно са минали 4 години поне. Нещата замряха. Въпреки, че той ме увери тогава, че фирмата е така доста ангажирана с това нещо и че биха могли да го направят на принципа с TalkBack, защото те са, доколкото разбрах, тип нещо базиране на Android или нещо подобно, няма никакво значение това как са базирани. Това означава, може ли да тръгне слушалки? Може ли да тръгне екранен четец? Той каза, че може и проблемът е, че тези устройства нямат аудио стандартен интерфейс.
И точно тогава коментирахме това нещо, че трябва с някакъв преходник през порта за зареждане, както при съвременните смартфони. Нали, има такива преходи. Да, през цека направо сте От C към аудио, От C към аудио. Да. И незрящия човек трябва пък да си е ангажиран, като знае и очаква да ползва такъв посттерминал, да си е подготвен с слушалки. Увериме тогава този човек, че може да стане такова нещо, но най-вероятно аз допускам, че фирмата просто се е отклонила с други ангажименти и с други неща и това е останало някъде назад в ангажиментите им и може би е редно пак така да се обърне внимание и не знам, сигурно да свържем с тях. Мите, знаеш, и по време на COVID всъщност стана така, че хората част от работата спряха да могат да си я вършат и се почнаха да им хрумват едни допълнителни неща, които могат да направят, като например, дай да го направим достъпно, дай така. Отвориха се повече към това, обаче COVID да свърши и на тях си се върна работата и част от тия проекти някак си останаха замразени на някъде. заден план, да. И така, за малко се раздвижиха нещата в друга посока и изведнъж може би имаше някакви положителни ефекти от всичко това, през което минахме. Изведнъж хората станаха по-малко безсмъртни, почнаха да се сещат, че неприятности могат да случат на всеки един от нас. Всеки може да изпадне в затруднено положение, малко повече така мисъл за другия. Имаше, но временно. Това беше по време на кризата. И с кризата и с пандемията отмина. Може би има някаква връзка между тия неща. Как стои въпроса с теглянето на пари от банкомати? Мене, честно да ви кажа, на няколко пъти се е случвало, в студентски град отиваме, идва някой с мене, напълно назрящ и вика, да, аз знам, тук сега натискаш 3 пъти това копче, 4 пъти другото копче, после така, после въвеждаш пин, ентер и то ти излиза. И отиваме, правим го и той, не стана. И това е малко напрягащо, когато ти е картата вътре. Да. Ние този номер всички сме го правили. Да. В началото, нали, там на 90-те, вече като почнаха банкоматите, знаеш ли, нали, банката, знаеш ли съответно кой бутон за какво е, да натиснеш и сме теглили. Но после почнаха да стават, нали, доста различни видове устройствата. За всяка банка си имаше свое устройство, нали. Да. И имаше разминавания вече между тези неща, които си запомнил ти на дадена банка. И оттам почнаха да стават вече тези проблеми. Уж знам, но като отидеш пред банкомата, всъщност не знам. Да. Може би самите менюта са били различни. То те пита, искаш ли разписка, да ръбара някакво. Да, но ти ги запомняш, да кажем, в началото натискаш там, че искаш български, после знаеш в ляво и в дясно как са наредени сумите, нали, вертикално на бутоните. Знаеш, нали, окей, знаеш къде да натиснеш, че не искаш разписка, нали, това запомни. Но те станаха много различни видове на всяка банка и вече стана една тотална каша. Да. И после пък вече, да не говориме, като въведеха и тези банкомати с тъч екрани. Сега е най-трагичното. Тук вече наистина безпомощността става тотална. Да кажем само за тези, които малко така губят нишката и нямат, защото ние ги знаем тези неща, една голяма част от аудиторията ни го знае, за какво говорим в момента. Става въпрос за класическите по-стари модели банкомати, които около дисплея имат отляво 4 бутона подредени по вертикала и отдясно 4 бутона, много често са 4, може и повече да са пак, зависи от модела. А долу на пулта имате една стандартна клавиатура с цифри за въвеждане на пин-код или на суми. Това са класическите банкомати, които си ги знаем още от края на 90-те, както Недялко каза. И тогава бяха подредени така, като сложите картата в банкомата, например, първо пита за език. И ние си знаем, че на този модел банкомати долу вдясно, първото копче на екрана долу вдясно, до екрана, е български език. Всъщност и китайски да пуснем, няма значение. Понеже някой ни го е обяснявал, който е виждал първо, когато се запознаваме с банкомата и затова, нали, знаем си, штракаме си български, след това излизат сумите 10, 20, 30, 50 лева, други суми и ти знаеш, примерно, други суми ти е горе, отгоре надолу, дясната страна на екрана, бутоните, че те е други суми, натискаш го още веднъж,
там излизат по-големи суми, още веднъж ти е да си въведеш сумата, въвеждаш си я на ръка, да кажем, ако теглиш голяма сума. 50 хиляди. И натискаш Enter, който също подобно на POS-терминалите с копчета, от дясната страна пак по вертикала до 3, до 6, до 9 и до това копче, което е POP 9. Нали? То там не е DS, както при телефонната клавиатура. И така си натискаш Enter и си действаш. Да, не знаеш кое е отляво, отдясно. И така. Обаче, следващия момент е, когато станаха много банкомати на много различни банки и всяка банка си подрежда софтуера по определен начин и се получиха разминавания. Тоест аз като знам, че български ми е долу вдясно на този банкомат, обаче на другата банка на банкомата или няма да пита за език, или на друго място ще е български, а по същия начин и за сумите и за дайне. Също като има кампании, някои банки пускат по време на тегляне, те питат, ще се включите ли да дарите левче за българската Коледа, например. И това е нова част от интерфейса, която незрещия човек не знае. Но всичко това, което го говорим, то вече почти е в миналото, защото почти няма банкомати с бутони. А случвало ли ти се, Емите, или на тебе, Недялко, да си пъхнете картата в банкомата и така като действате насляпо с тия бутони и изведнъж да стане така, че той бипка, обаче нищо не прави, не плюе пари и не вади картата. Това е точно заради тия разминавания, където ви каза. И какво става тогава? Чакаш, защото нали, там едно известно време, като не правиш нищо и той ти изплюва картата. Освен това, аз научих, сега някъде може да се разминава това нещо, че горе до тройката, много често при банкоматите, до тройката от цифровия блок на клавиатурата. Има един вертикален ред пак. Вертикалният ред, който е едно по друго 4-5 бутона има. Първия бутон е отказ и по всяко време, докато ти трае сесията на въвеждаш нещо в банкомата, бибитка и такова, или бързаш, идва автобуса и казваш, няма да тегля сега тия 50 хиляди лева. Натискаш отказ? Натискаш отказ, той прекратява веднага операцията и ти изплюва картата. Като, нали, тук е сега да не пропуснем и момента да кажем, че голяма част от новите банкомати вече разполагат и с безконтактен такъв порт. Той ползва NFC технологията. Доближаваш картата, банкомата казва бип и ти вече можеш да си я прибереш веднага и да си действаш с банкомата. Като натиснеш отказ, пак сесията ти се затваря, приключваш и няма какво да вземаш. Картата ти е в тебе. А копчето за отказ маркирано ли е по някакъв начин? Ето това е което... Мисля, че не. Бих го направил да е някакво по-специално копче, да е малко по-изпъкнало с друга Мисля, форма. че има хикс, че съм напипвал на някои банкомати, но това зависи пак от релефно такова фигурка с X, като екзит. Да. Но може би зависи от модела на банкомата. Да. Като казахме за тъч банкоматите, какво значи, че нямат бутони? Цялата тази част, където е дисплея, няма бутони вече отляво и отдясно и екрана си е тъч, както е тъч на тъч телефона, на смартфона. Долу стои обаче на пулта с клавиатурката за въвеждане на пин код или на сума. Тоест клавиатурата все още е физическа. Клавиатурата е физическа за пин кода. Да. Така и трябва да бъде. Може би от гледна точка на сигурността. Даже съм забелязал някъде, слагат едно отгоре като решетка, такава като масичка стои над клавиатурата и си ни отвори, които точно под определен ъгъл, който стои там пред клавиатурата, вижда отдолу бутоните, си пъхне ръката под това нещо. Докато отдолу, отстрани, ако някой те гледа, не може да види. Точно това е идеята, да си скрит, докато пишеш пина, да не може да те видят. Точно така. Но казваме, че са без бутони, защото горе при екрана няма бутони. А там екрана е тъч и цифрите и въобще бутончетата за управление и за задаване на операцията, на това какво искаш да правиш с банкомата, да сменяш пин, да теглиш, да плащаш, каквото и да е,
тези неща са в такива при тъч екрана и вече с това нещо не може да се оправи незрящ човек. И защо не може да се оправи? Защото там няма екранен четец, както на смартфона може да има екранен четец и ти като пипаш по екрана и той чете. Добре, нали се говореше нещо за говорещи банкомати? Какво се случи там? То има решение, топлата вода е открита, но, Да. Но ние не можем да се къпем с нея. но просто няма кой да вратне кранчето. Точно, много За точно да казвам. Да. И това е една банка, не знам дали мога да я спомена. Защо да не можеш, ако е вратнала? Ами, той е добър пример. Тя Просто лекичко пусна кранче. Кажи кой е добрия пример. Значи това е Фибанк беше, нали? Да. Само да ни я бъркам. Добре. Фибанк, те си оправили софтуерно нещата, защото хардуера си го има. Имаш изход за слушалки 3,5 мм жак Къде? под дисплея. Нали? На банкоматите. На банкомата. Да, къде на банкомата се намира? Под дисплея някъде? Мисля, че под дисплея в дясно ли беше? Защото аз В съм дясно, го пипал, да, в дясно пак зависи от модела, защото ние казваме вече новите банкомати, тези, които са с тъчно, има различни модели от тях. Тоест има още по-нови модели и малко се различават, но обикновено е някъде в дясно или по-долу около порта за картата, където да я пъхнеш или да я допреш на безконтактното това място. Или някъде там. Той се напипва все пак, а и повечето съвременни банкомати имат и надписи на Braille. Така че и това също може да е ориентир, като пипаме по устройство. Може би това става дума, ако това е някакъв познат банкомат, който ти е в квартала, да кажем, и ти така или иначе си го знаеш, минаваш покрай него. Нали не е случай, в който ти сега си тръгнал на път и в момента се намираш в Горна Оряховица и трябва да спешно да изтеглиш пари, явно е, че няма да стане точно така. И какво носиш си слушалки в джоба? Пъхваш ги в... Да, нека Недялко да го доразкаже. Да. Ами да, то всъщност това носи слушалки, пъхаш слушалките и чуваш, нали, вече звук. И съответно там ти казва какво искаш да направиш. Действията, да. Действията, да изтеглиш, както каза Митко, и така. Но Да си тук чуеш по-важното е, че цифровата клавиатура работи както при автоматичните телефонни централи. Или натиснете едно, заеди си какво, натиснете две, заеди си какво. Т.е. то те води през менюто. Точно така, то те води по менютата. О, супер. И не се налага да пипаш екрана въобще. Да. Тоест те са присвоени тези опции, които се виждат на екрана и са на тъч екрана и всъщност като натиснеш едно заеди си какво, примерно да изтеглиш 10 евро, се възприема командата, все едно докосваш екрана, където пише 10 евро. И през това време глас те ръководи. Ти казва, да, това са синтезиран 10. глас, да. За 10 евро натиснете едно, за 20 евро 2. За по-големи суми 5. Да, еди си какво и да казва, примерно, въведете сумата. Да. Като с цел защита, тук да не забравим да кажем, да не се изненада някой, който попадне на такъв банкомат и реши да го ползва, когато си въвежда пин-кода, цифрите не се прочитат. Да, т.е. казва... Има само бибипкащ сигнал. Бибипкащ сигнал. Не е като при компютъра, нали, да ти казва звезда, бибитка, когато ги натискаш. Затова е важно човек да пипне добре клавиатурата на незрящия и да я познава преди да прави това нещо. Тя е много лесна за научаване, така че... Но всъщност ти докато стигнеш до пин, ти вече си минал през менюта, така че би трябвало на етапа, на който въвеждаш пина, вече да си да си стоплил за какво става въпрос. Би трябвало, да. Много добре са го измислили. Това е инициатива на Фибанк от преди около повече от година. Доколкото си спомням, те направиха такива около 50 банкомата в цялата страна, в България. За София аз знам един такъв банкомат. Ходих и на едно друго място, но честно казано вече не си спомня. Пробва ли банкомата? Успя ли Аз го ползвам периодично, минавам. Това е в West Mall, Люлинския мол беше преди. Мегамол беше. Да. Сега е West Mall. Долу на ниво -1 до Царевичката
който е ходил там, знае. Добре. Да, Формата където може да се ориентираш. продават царевица. Не знаех, че има царевичка. Ще мина да си Топлата купа. връзка с метрото, като слезе човек на метростанция Западен парк, влиза през подлеза, слиза долу през тази топла връзка в мола и веднага в ляво до царевичката има такъв банкомат. Чудесно. Пъхате слушалките и тествате, никой няма да ви се скара и да не се притеснявате, че включвате някакви кабели в банкомата. Там хората знаят за какво става въпрос, а ако не знаят, пък вие ще им обясните. И пак да кажем, че жакчето на слушалките е долу вдясно. Да. Вдясно, да, трябва да се Това е напипа модел. точно къде. Сега ми е трудно точно да координирам, но то си е едно жакче, то няма други жакчета. Не може да се сбърка. Ако им извикат полиция, че мушкат някакви кабели по Тогава полицая ще банкомата, помогне за теглянето. тогава ще Добре, обясните. Ще обясните, да. Да. Няма страшно да не се прене, защото има хора се притесняват. Ме да, като видиш ти, Така е. ако не си запознати, видиш, че някой мушка някакви кабели са, нали? Да, в банкомат. Какво да прави? Той ще тегли 50 Нещо не е хиляди. чисто. Пъхна кабела и онова му изплю пари. Да, гледай какво става. Да. Да, Останалите 49 банкомата има ли как да разберем от някъде списък с местата, на които те се намират, примерно да ги поискаме от Фибанк или Фибанк да са ги качили някъде на сайта си, така че човек да може да си ги погледне и ако живее в Велико Търново, просто да погледне къде е в Велико Търново има такъв банкомат и да си го ползва. Банката не би трябвало за какво да си го спестява. Това нещо мисля, че на Напротив, всеки те би трябвало да се дава. хвалят с това. Точно така. Да. Те... Аз имам спомен, че те си бяха публикували на сайта такъв списък. Даже ми се районната организация тук в София бяха публикували такъв списък тогава. Чудесно, още по време. значи списък има. Когато обявиха тази инициатива, може и да превъртите в канала на Радио Брайл FM едно такова предаване бяха направили Владислав Кацарски за банкоматите и моя Милос участва там и нещо. Говоря умни неща. Или си мисля, че говоря умни неща, но там Владислав е показал в края на точно на това предаване как се работи с банкомата и го има на запис. Чудесно. Той го е показал. И между другото и ние може да го залепим сега в края на нашия подкаст, защото съм говорил с него, ако има къде да го показваме и да го демонстрираме това нещо, как се работи с банкомата, може да го направим. Даже би било много добре, за да може да се чуе, нали? И Добре. хората ще придобият още малко по-добра представа Да. за нещата. То се чува и се вижда. Тоест, вижда се какво е устройството и се чува как работи и как действа. Да. Моля, изберете език. За български натиснете 1. For English, press 2. Избор на услуга. За тегляне натиснете 1. За баланс натиснете 2. За смяна на пин натиснете 3. За отказ натиснете бутон 4 или отказ. Аз решавам да изтегля 10 лева и затова ще натисна клавиша, който ми показаха. Избор на сума. За 10 лева натиснете 1. За 20 лева натиснете 2. За 50 лева натиснете 3. За 100 лева натиснете 4. За 200 лева натиснете 5. За 400 лева натиснете 6. За друга сума натиснете 7. За отказ натиснете бутон 8 или отказ. Аз ще натисна. Необходимо ли ви е още време? Натиснете 1 за да. Избор на сума. За 10 лева натиснете 1. Ето аз натискам едно. Желаете ли разписка? Натиснете 1 за да. Натиснете 2 за не. Не желая. Моля, въведете вашия пин-код, след което натиснете Enter. Сега натискам Enter. Моля, изчакайте. Моля, вземете вашите банкноти. Устройството ми даде това, което иска. Изпълнена. Желаете ли да продължите с друга транзакция? Натиснете 1 за да. Натиснете 2 за не. Благодарим ви и заповядайте отново.